падна ли моето момиченце? Падна. Ето бе скилър. Шай да мина в инкомни режими. Ме е неудобно да снимам, бе, видели сте? Аз си. Айде, инкомни. Това го снимах. Навлека ще ходи ли? Навлека ще ходи ли? Босък може да се спори. Давай по туриста, давай по туриста. На кой бив кажа? Как гледаш всички човек? И ние най-нахално Ай, има хаос пак, човек. Чай да карам малко в пътя, че ще видите какво има. Някой иска ли да се снима с нас или напротив? Не. Кой викаше, бе? Аз викам. Дай, За дай. това ставаш въпрос. Тук внимай. Кой викаше Джиньо, бе, човек? Феновете кой? Някой викаше Джиньо. Не. Бай, леко Джиньо, че Аз така ще имаш викаше. някакво моторна шайна. Няма спиране. Яла. Къс си дълги, бате, къс си дълги. Трябва да свеш. Включвай варизите. Да, бе, това ще карам тя, бе, какво се притеснявате?